Това ден продължава. Украйна потвърди, че в Саудитска Арабия започва подготовка на преговори за мир. Затова ще си говорим заедно с Стефан Тафров, бивш посланник на България в ООН, и Николай Свинаров, бивш министър на отбраната. Здравейте, господа, и на двамата казвам. Здравейте. Здравейте. Господин Свинаров, да започнем с вас. Оптимист ли сте изобщо за какво може да става дума на тази среща? Защо задавам такава въпрос? Защото Кремъл иска да разбере целите на планираните в Саудитска Арабия разговори за Украйна. И в този ред на мисли да очакваме ли някаква стъпка категорична в посока на започване на преговори? За първи път имам нещо общо с Кремъл. Аз също искам да знам. Но това е един опит да се помогне за примирие, евентуално и за сключване на мирно споразумение. Аз не съм оптимист, защото нищо в позицията на двете страни не е променено от опитите, които бяха правени преди това, в това число и в Турция. Така че не съм голям оптимист. Разбира се, Саудитска Арабия става все по-голям фактор и може да има своето влияние, защото тя е страна, първо, голям износител на петрол, голям производител на електроенергия и има възможност по тази линия да влияе на всички участници в процеса. Добре. Господин Тафров, вие какво мислите? И наистина има ли потенциала Саудитска Арабия да започне едни такива преговори, да бъде съобразен медиатор между Украйна и Русия? Вижте, става дума за усилие на украинската дипломация, подпомагана, разбира се, от Съединените щати и нейните западни съюзници, за прилагане на мирния план на президента Зеленски. Подобна среща имаше в Дания в края на юни, която събра 12 страни. Целта е да се съберат страни, които в момента вземат относително неутрална позиция. Те не признават анексията на Крим и на други украински земи от страна на Русия, но не прилагат санкциите. Става дума за страни от глобалния юг, важни страни като Индия, Бразилия, Южна Африка, които, впрочем, заедно с Русия участват в групата БРИКС. В случая в Дания най-важният, разбира се, фактор би бил привличането на Китай към тази среща. В Дания това не се случи. Сега Саудитска Арабия е избрана за домакин, защото тя има много тесни връзки с Китай. Дали Китай ще участва, не се знае към този момент. Аз лично не мисля, че Русия упражнява натиск върху Китай в момента да не участва. И вероятно няма да участва. Но въпросът е да се създаде една такава международна среда, в която в крайна сметка, след среща на високо равнище, може би към края на годината, Русия да изпадне в окончателно да изпадне в международна изолация. Това е целта на украинската и на западната дипломация. Замислих а защо се избира? Да, извинявайте. Има един допълнителен факт, това, което казва господин Свинаров за Саудитска Арабия, точно така, но усилията на Саудитска Арабия, там основният властови фактор е престолонаследника Бин Салман, който, знаете, имаше една афера, беше обвинен в попечителство на убийство. Той някакси напоследък е реабилитиран и Саудитска Арабия показва определени дипломатически успехи, така че на нея се възлагат надежди, че тя може да привлече Китай и останалите страни от глобалния юг. Господин Свинаров, господин Тафров ме наведе на още един въпрос и той е свързан с така евентуалната поява на Китай на тези разговори. Китай предложи едно споразумение от 12 точки. То обаче беше неприемливо сякаш и от двете страни, и от Украйна, и от Кремъл. В този ред на мисли, готова ли една от двете страни да се отдръпне, да направи крачка назад? Ако гледаме към Русия, да напусне окупираните територии. От друга страна пък, ако ли не, Украйна би следвало да се съгласи да остави руските войски там в окупираните територии. Сякаш и за двете страни не могат да отстъпат от това, което бранят. Тоест, териториалната цялост на Украйна е ключова за Украйна. Да, разбира се, сегашното статукво няма как да удовлетвори Украйна.
Впрочем, Русия също е в тежка ситуация, защото виждаме, че на практика военните действия продължават доста анемично, да го наречем. За Украина това е разбираемо. Тя чака ново оръжие, обучение на личния състав за използване на това ново оръжие. А Русия прави ми впечатление, че говорител Песков започва да говори вече не за руските успехи, а за украинските неуспехи по време на войната, което също ме навежда на мисълта, че Русия не е в много цветущо положение. Впрочем, има данни, че също се отнася и за позицията на президента Путин в върховното ръководство в Русия. Къде е Турция, между другото, да добавя и нея в картината, защото прогноза на международни анализатори беше именно, че Турция ще влезе по-скоро в ролята на медиатор, или там след освобождаването на заложници към Украина, отношенията с Русия така се счупиха? Не само заложниците. Украина и съгласието за Финландия, особено за Швеция за влизане, да, в НАТО, имат своето значение, но това не са фактори, които могат да попречат Турция да продължава да играе адекватна посредническа роля и да бъде един от медиаторите за подписване на подобно примирие, съответно и споразумение за прекратяване на военните действия. Но Турция има много висока дипломация, векове наред, и по никакъв начин не може да обвиним Турция, че прави грешки в настоящия смисъл. Напротив, Турция, отстоявайки своята позиция, разбира се, точно преценява кога има интерес от война и кога има интерес от мир. В момента аз мисля, че Турция има повече интерес да се сключи мир с оглед всички позиции, в това число и в Черно море. Добре. Господин Тафров, връщам се към вас с това, което запитах и господин Свинаров. По отношение на териториалната цялост, една страна, за която настоява Украина, от другата страна пък Русия, която е окупирала украински територии и сякаш няма намерение да отстъпва и да връща назад. Така е. Срещата в Джеда, за която говорим, ще се състои, както казах, нейната основа, и затова Русия не е поканена на нея, ще бъде плана на президента Зеленски, най-важният елемент от който е пълното изтегляне на Русия от окупираните територии, включително от Крим, и изправяне пред съда на виновниците за агресията. Това няма промяна. На тази основа ще се водят разговорите. Именно за това в събота вечер дойде една доста враждебна реакция спрямо готвеща се среща в Джеда от страна на говорителя на Кремъл Дмитрий Песков, който каза, че Русия ще наблюдава внимателно. Знаете, в дипломацията, когато си изключен от една среща, както е случая, който не е на масата, е в менюто. Нали? Така че в известен смисъл на среща от Джеда в менюто ще е Русия. Само ще допълня тук за нашите зрители, да, като допълнителна информация, тъй като имам и пред мен конкретен цитат. Всъщност Песков повтори позицията на Москва, че не вижда към момента готовност и основания за мирни преговори. С думите, киевския режим не иска и не може да иска мир, докато той се използва изключително като инструмент във войната на колективния Запад с Русия. Позицията не е никак променена на Русия. Не е променена. Той каза, че не може да се водят никакви преговори, докато Украина води офанзива срещу руските сили. Така че, да, няма никаква промяна. Въпросът е да се, от украинска и западна и наша гледна точка, така да се каже, е важно да се започне един процес по-нататъчно изолиране на Русия в международен план, което може, ако има и добро развитие на терена, на военните действия, да принуди в един определен момент Русия да се съгласи на смислени преговори,
без да се накърнява териториалната цялост на Украина. Това е смисълът на тази среща в Джеда. Благодаря ви много, господин Тафров, за това включване в ефира на Твоя ден. Господин Свинаров, с вас да завършим. Ако трябва да обобщим всичко това, което и вие казахте, и Стефан Тафров сега в ефира ни, по-скоро има ли все пак някаква глътка оптимизъм, че се върви в посока на стартиране на преговори? То този процес няма да е сядаме днес и решаваме и войната спира. Със сигурност ще е един дълъг процес. В този ред на мисли, възможно ли е това да е началото на този процес? В интерес на истината за мен е основното тук е дали колективният Запад, както го нарекахме преди малко, да, ще успее за своята позиция поне частично да привлече Китай. Това е много ключово. Това е от съществено значение, защото на Русия ни останаха много приятели. Няма и много държави, които са неутрални в случая. Знаем как минават гласуванията в Организацията на Обединените нации. Организация, в която трудно могат да се вземат решения поради устройството и Русия като постоянен член на Съвета за сигурност. Впрочем и там трябва да се направят промени, за да може тази организация да бъде действаща. На мен не ми е известно от началото на войната Организацията на Обединените нации, освен подкрепата на някои от санкциите, впрочем закъснели с 10 години, да се е намесила по друг начин. Надявам се, разбира се, че това подлежи на промяна и се надявам Русия да осмисли допуснатата грешка чрез сегашното или ново ръководство в Русия. Благодаря ви, господин Свинаров, за това гостуване. Сега, уважаем...